18 февруари. Занимания срещу тревоги. Като заместваме тревогите с различни занимания, те намаляват излишните страдания и то не само на думи. Доближаваме се до истинското щастие. Запълваме празнотата и биваме засищани отвътре. Пораждаме малки печалби, които представляват големи победи. Изпълват главата и най-вече сърцето. Предлагат ни път на промяната. Днес ще се концентрирам върху въпросите, с които трябва да се захвана, като си припомням, че който действа, държи страданието далеч. Така няма да се поколебая от страх или леност. Сега това, което ще направя, е